И сега стаята. Държиш ли? Ето я. Светят някакви лампи. Леглото е доста широко. Гардеробче, телевизорче. Тук имаме машина за кафенце, тераска. Изглежда приятна. Сега ако намерим и как да я отворим, ще е супер. Да, намерихме. Ето ни на тераската. Доста е слънчево днес. Ето я и банята. Достатъчно широка и удобна е. Имаме си всичко необходимо.